че собственици на малки и на средни хотели се ориентират и търсят в интернет хотелски софтуер за резервации, чрез който да организират резервациите в своя хотел. Кои резервации? Тези, които идват от уебсайта им и тези, които се правят на рецепция, по телефон или по имейл. Всички тези източници на резервации могат да бъдат обединени в хотелското решение на MaxCard. В сайта hotel.maxcard.bg можете, линк към този сайт е поставен в описанието на клипа, можете да се запознаете по-подробно с това решение. Решението е изцяло web базирано и едно от основните му конкурентни предимства е, че за него не се залага да заплащате първоначално висока цена, т.е. висока сума за стартиране. Също така много често хотелските софтуери се отличават с множество сложни за работа функции и висока цена съответно за тези функции. Това, което отличава хотел MaxCard, това софтуерно решение от множеството други решения на пазара, една от основните разлики е, че MaxCard предлага едно много по-лесно за работа решение от към функции. Опростено, лесно за работа, по-малко функции на по-добра цена. Това е една от основните характеристики, които го отличават от много конкуренти. Също така можем да ви покажем самият интерфейс на приложението. То дава възможност за резервации, които се правят от онлайн сайт, така дава възможност тези резервации да се правят на рецепция и всичко това да се обедини, или дали от веб, от имейл, дали от сайта, дали по телефон, да обединим всички канали за резервация в един лесен за работа продукт. Сега ще ви покажем една кратка демонстрация на самия административен панел. Ето какво представлява административния панел в MaxCard на хотелския софтуер. В момента сме отворили календара за резервации, който ни дава възможност да проследим всички стаи по вертикала, а по хоризонтала е времето, т.е. дните на седмицата и месеците. Виждате как можем да следим заетостта на хотела и съответно да правим съответните резервации от всеки един канал, без значение дали е от Booking, дали е от телефонно обаждане, от имейл, дали е дошъл на място на рецепция, иска да направи резервация или съответно прави резервацията си от вебсайта. Ние ще можем да следим всичко това и по едно време да не се налага да има дублиране на резервации на една и съща стая, на един и същия апартамент, да има няколко човека записани. Преди наличието на софтуери това нещо се е правило на ръка, с едни таблици, с едни доста неудобни средства. В момента това нещо може да обедини всички канали и да бъде достъпно само за вас и да е удобно и лесно за работа. Едно от основните предимства. Ето сега ще покажем как се прави резервация. Когато желаем да направим резервация, маркираме периода, за който в момента ни се обаждат или на рецепция ми клиент. И когато пуснем копчето на мишката, автоматично системата ни дава за този период да въведем данни. В случая ще имитираме турист, руски турист, който му записваме данните, записваме имейла и натискаме изпрати. Ето в момента веднага записахме данните на клиента и вече резервацията му е маркирана в системата. Съответно можем да добавяме различни статуси, одобрена, нова, платена, дали от Booking. Всеки един статус можем ние ръчно да му слагаме дори и цвят. Виждате колко лесно можем после дори да преместим съответно клиента от една стая в друга и съответно да оплътним самият хотел като дати. В момента дори можем доста по-бързо да реагираме и да видим къде имаме свободни позиции. Това нещо е необходимо, за да можем да разпределим така резервациите. Примерно сега, ако имаме за сряда и за четвъртък имаме една дупка, можем да освободим този период. Ето по този начин, като просто преместим с drag and drop, преместим резервацията на Красимир в празните тук 2 дни, които са между резервацията на Иван и резервацията на Джон. И по този начин можем да менажираме перфектно по най-добър начин и с най-голяма лекота заетостта на хотела.
Като повечето функции са изцяло динамични, можем сами да подберем цветовете, статусите и да се занимаваме с цялостния менеджмент на хотела. Това беше едно съвсем кратко представяне на хотелския софтуер за резервации. Ако имате въпроси или искате да се запознаете по-подробно с продукта, свържете се с отдел продажби и маркетинг, направете вашето запитване и ние съвсем подробно ще ви помогнем да ви дадем повече информация относно функциите, относно възможностите за интегрирането на този лесен и приятен софтуер за вашия бизнес.